От днес земеделците могат да кандидатстват за държавните помощи за преодоляване на негативното икономическо въздействие от войната в Украйна. Сумата, определена за подпомагане на фермерите, е 426 милиона лева. Държавната помощ е под формата на преки безвъзмездни плащания, а бюджетът е разпределен последния начин. За стопаните на едри и дребни преживни животни, коне и пчелни семейства, 204 милиона лева и за градинарите, отглеждащи плодове и зеленчуци, маслодайна роза, ориз, винени лозя, черупкови плодове и тютюн, 222 милиона лева. Максималният интензитет на помощта е до левовата равностойност на 62 000 евро. Приемът на заявления по схемата ще продължи до 23 септември, като за улеснение на стопаните документи ще се приемат в общинските служби земеделие. Финансовата подкрепа ще бъде изплатена до 21 октомври.